Здравейте на всички, аз съм Банко и днес ще играем Stray 5 онлайн състезание. Ще поиграем, хора. Сега да ми е колата. Така, не, зелена искам. Зелена искам. Хора, зеленото е добре. Така. Какво беше? Да. Така. Така. Добре, хора, започваме. Казах по принцип в другия канал, че тази седмица няма да има клип на GTA 5 онлайн, обаче ето, че успях да направя един гол. Който това? Състезаваме, нали? А не, ако сте тук някакви ракетки. Хора, да, имам и мотор вече. Имам едно бати за 15 000. Си купих, не снимах как си го купувам. Имаме гараж вече, не знам дали имаме гараж. Вие едва ли знаете. Имаме гараж, който също ми купих в клип. И в този гараж сега имам такова. Какво се казва то? Мотор и една кола намерена просто на пътя такава. Обаче мотора ще го тунинговам вече в клип. Това обещавам. Няма да се оставя да не е така. И ще го тунинговам в клип. Ще го тунинговам в клип. Аз съм първи. Странно. Хора, Майнкрафта ми, аз казах и в клип на Майнкрафт, мисля, казвайте как да ги оправя тези графики. Гледайте ми клиповете на Майнкрафт, които качих предните дни. Гледайте ги и казвайте как тези графики. Ужасни са. Аз, хора, по едно време бях тръгнала да... бях нагласил да ги... може да изстрелвам нещо. Бях нагласил да си преинсталирам Майнкрафта. Обаче пък после сървъра ми мисля, че ще се изгуби. Кажете също, ако се я преинсталирам, дали ще ми се изгубят сървърите, които са имала. Аз мисля, че не. Ама знам ли пък? Ако няма, кажете, ако няма да ни се изгубят, въобще да не си играя, да ги оправя, направо да я преинсталирам, може пък да се оправи. Финишлайн! Колко си? Първи сме хубаво. Така. Не излизам, да. Сега видим, хора, колко пари ще имам. Сега искате да се надяваме, че бързо ще мине. Добре, надявам се този клип да ви е харесал. Ако така харесете го, абонирайте се за моя канал, оставете ми по един коментар и